Може ли да се намери баща загрижен като него? Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери приятел верен като него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега, но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега, но има те и това прекрасно е. Може ли да се намери лекар мощен като него? Не, няма подобен и няма да има. Може ли да се намери помощник чуден като него? Не, няма подобен и няма да има. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега, но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега, но има те и това прекрасно е. Ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега, но има теб и това прекрасно е. Любовта ти трае до век, о Боже мой, милостта ти трае до век, о Царю мой, любовта ти трае до век, о Боже мой, милостта ти трае до век, о Царю мой. Твоите прободени ръце как ме пасяте, твоите прободени нозе с мен ходяте. Твоите прободени